Здравейте! Замисляли ли сте се някога върху собственото си поведение, върху реакциите си, върху изборите, които сте правили в живота си? Чудите ли се, защо хората понякога реагират толкова различно? Защо в едни и същи ситуации едни избухват, а други запазват пълно спокойствие? Защо едни хора ни действат като топла прегръдка, а други като енергийно торнадо? Защо някои имат нужда непрекъснато да разговарят с някого, а други предпочитат тишината и уединението? Ако и вие обичате да си задавате такива въпроси, днес ще ви запозная с един модел, в който може да намерите отговорите и който може напълно да промени начина, по който гледате на човешкото поведение. Аз съм Ели и с това видео ще ви въведа в света на енеаграмата. И по-конкретно искам да ви запозная най-общо с 9 енеаграмни типа. 9 различни модела на човешкото поведение, мисли, действия, реакции, базирани на нашите най-дълбоки вътрешни мотивации и страхове. Модели, формирани още в детството като подсъзнателни защитни стратегии, които сме възприели, за да се справим със света. Енеаграмата не е позната на много хора в България, а аз много бих искала тя да се популяризира, защото тя е един изключително точен и интересен модел за себепознание, за разбиране на другите и основно за израстването ни като хора. Тук няма да ви разказвам историята на енеаграмата, само искам да ви кажа, че тя е може би най-древната система за типология, позната в света. С нея са се занимавали още древни софисти и гръцки монаси. Изобщо и в трите монотеистични религии тя е била позната. Но по една или друга причина това знание се е пазило за по-тесен кръг от посветени. А днес тя вече широко е навлязала в психологията в много страни. Използва се и като типология от HR специалисти, в коучинг, семейни терапии и така нататък. Но за разлика от други по-познати ни, може би, системи за типология, като Майерс-Бригс, например, енеаграмата не спира до това да категоризира хората в отделни групи. Тя отива отвъд, като обяснява защо сме такива, каквито сме и как да излезем от кутиите, в които подсъзнателно сме се поставили, от нашето by default поведение. И всъщност може да бъде началото на един процес на преминаване от автоматизъм към осъзнатост. Преди да премина към 9 типа, искам да ви покажа фигурата на енеаграмата. Начертаното с 9 точки. Това е буквално какво означава думата енеаграма. Тя е гръцка, ене означава 9, а грама нещо начертано, т.е. буквално начертаното с 9 точки. Само да не се изплаща от всички тези числа, кръгове, триъгълници и стрелки. Тук няма геометрия или математика, а може просто да гледате на тази фигура като на една карта на човешката психика. А в някое следващо видео мога да ви обясня какво означават стрелките между отделните типове, но най-общо това показва колко жива и флуидна система е енеаграмата. И въпреки, че всеки от нас има само един определен тип, ние сме различни, защото има по-силни или по-слаби влияния от другите типове. На първо място от двата съседни до нашия тип, което е известно като крила в енеаграмата. И освен това, ние наподобяваме на други два типа, в зависимост от това дали сме в период на растеж или на стрес. Но сега ще започна само с 9 основни ядра, силата, която движи всичко. И така започвам с тип 1. Хората, които внасят реда в нашия хаос. Енеаграмен тип 1 е известен под прякорът реформаторът или перфекционистът. Въпреки че хората от този тип ще бъдат първите, които ще скочат да възразят, когато чуят определението перфектни или дори перфекционисти. На нас останалите те може да ни изглеждат възможно най-близки до перфектните или поне най-нормалните хора, но за тях е точно обратното. Това е защото при тях е много силен вътрешния самокритик. Това е гласът, който непрекъснато им напомня, нещата можеха да се случат по-добре, можеше да бъде и по-правилно, можеше да бъде и по-както трябва. Единиците не се стремят към перфектност, а към правилност. И за това за тях не е въпрос на контрол, а въпрос на съвест. Най-вероятно те са израсли като деца на стриктни, консервативни, морални, старомодни родители, които са мечтали да имат дете за пример.
И така единиците се формират като хора, чието основен стремеж е да бъдат добри хора, етични, морални, правилни, принципни, прави, и техният основен страх е да допускат грешки, да са несправедливи, хаотични или неорганизирани. Те са хората, които винаги ще се появяват на време на определените срещи. Дори да сте им определили час преди година, те ще бъдат там на часа, те ще са го записали, но те ще очакват и от вас същото уважение, ако са ви отправили покана с час. Единиците са хората, които с събуждането си сутрин започват да мислят какви задачи имат за деня и започват да ги организират по приоритети и най-методично да ги отмятат. И не просто да ги отметнат, те се стремят да ги свършат по най-правилния, най-пълноценния начин, и дори след като са приключили с най-належащите задачи за деня, те пак не могат да се отпуснат и да почиват на 100%, защото вече са започнали да мислят какви са задачите за следващия им ден и за деня след това и така нататък, до края на седмицата. Аз често се майтапя с единиците в моя живот, че те не само имат списък на задачите, но и списък на списъците с задачи. Хората от тип 1 може дори да изпитват вина, ако нямат задачи за деня и почиват без да са свършили нещо полезно. Те смятат такъв ден за похабен, но това не им се случва много, защото те бързо могат да измислят нещо полезно, за да могат да се отпуснат. По принцип, вътрешното напрежение е основен проблем при единиците. То е малко по-слабо изразено, когато те имат крило 9, т.е. силно влияние от съседния на единицата тип 9, който е по-отпуснат и по-спокоен. И тези единици по-лесно намират баланса между работата и почивката. Но пък, ако те имат крило от тип 2, те са доста по-напрегнати. Това е и грехът на тип 1. В енеаграмата всеки тип има слаба страна, наричана грях. И обикновено не се приема буквално. За тип 1 това е гневът. Единиците влизат в така наречената триада на гнева, още наречена триада на телесните или инстинктивните типове. Това са тип 1, 8 и 9. Всеки от тези три типа има гнева като основна негативна реакция, но я изразява различно. Докато осмицата изразява гнева директно, деветката го потиска, а единицата го обръща навътре. И той при хората от тип 1 е изразен основно като вътрешно напрежение, засилена самокритичност и раздразнителност. Той дори може да не е осезаем за околните при хората от тип 1, освен ако не сте достатъчно чувствителни, за да го забележите в раздразнението им или в отправени към вас критики или сарказъм. Единиците са естествени учители. Дори да не практикуват тази професия, те ще намерят начин да ви напътстват, да ви съветват, да ви обучават и да ви образоват. Освен това, те имат и изразен интерес или влечение към политиката. Но не много от тях работят като политици, тъй като им е трудно да бъдат корумпирани или несправедливи. И затова, ако се изявяват в тази сфера, то обикновено в ролята на реформатори и революционери. Жана Дарк, Джордж Вашингтон са споменавани като личности с типични характеристики на тип 1, а според мен лично и Васил Левски е носил доста от характерните качества на единиците. И на по-забавна нотка да ви кажа, че енеаграмните експерти, като описват определен тип, често завършват с споменаването на дадена държава, която носи най-типичната за този тип енергия. И за тип 1 единодушно се приема, че най-подходящата страна е Швейцария. Това е заради тяхната прецизност. Знаете, швейцарските часовници, както и заради реда, чистотата и безупречната им организация на системи, живот и институции. И сега мога да премина към двойката, енеаграмен тип 2 с прякор помощникът. Представете си, седите с компанията си в заведение и идва приятеля ви тип 2, който още от вратата е забелязал какво може да се направи, за да се подобри значително удобството на всеки от вас. И той се втурва моментално да намества столове, да събира масите, забелязва на кой какъв прибор му липсва, каква напитка не му е донесена и хуква сам да го донесе, и по този начин той е направил живота ви по-лесен, по-удобен, преди вие още да сте усетили какво ви е трябвало.
Тип 2 са също и хората, които винаги предлагат да са домакини на събиранията, въпреки че може и да им се наложи цяла вечер да обслужват гостите, вместо да се забавляват. Те са и този човек, който първ става да търси аспирина или да прави чай, когато някой от близките му кихне. Защото прекрасно е да имаш двойка около тебе, нали? И при това описание няма да се очудите, че много жени, като правят енеграмните тестове за определяне на типа, изкарват много високи резултати на тип 2. Но ако и вие сте жена и се двоумите между два енеграмни типа и единия от тях е двойка, погледнете отговорите си втори път. Защото заради социални очаквания много жени се олицетворяват с този майчински грижовен тип, но не отчитат мотивацията, която стои зад грижовността. Примерно и единиците са грижовни, но те го правят, защото за тях това е правилното. И деветките са грижовни, но те смятат, че това е необходимо, за да осигурят спокойствие на себе си и на близките си. А при тип 2 мотивацията зад грижите е да бъдат оценени, нужни, приети и обичани заради грижовността си. За двойките основен страх е да бъдат отхвърлени, безполезни, ненужни и неоценени. Проблемът за тях е, че често в цялото внимание, което дават на другите, те пренебрегват собствените си нужди. А проблемът на другите с двойката е, че когато двойката се почувства неоценена, тя се показва като наранена, обидена, става драматична и дори манипулативна, и в опита си да си възвърне вниманието, те внушават чувството на вина у хората, които са получавали помощта им. Двойките са социален тип. Те са приветливи, дружелюбни, емоционални, емпатични, те са лесни за контактуване и затова звучи странно, когато ви кажа, че за грях на двойката се смята горделивостта. Но това не е в буквалния смисъл на физическа надменност, а като духовна гордост. Мисли от рода на "аз съм този, който знае от какво имаш нужда. Ти няма да си добре без мен. Аз съм този, който ще те спаси." Истинското израстване на двойките идва, когато помощта се превърне в чисто даване, без контрол, без очакване и без да караш другите да се чувстват виновни за непроявена благодарност. В моята фейсбук страница, наречена Енеаграма БГ на български, имам една забавна рубрика, в която съм прикачила известна българска песен към всеки тип и за тип 2 смятам, че най-подходящия химн е песента "Ако си дал" на Емил Димитров. Знаете, в нея се пее "Ако си дал на ближния, ако си дал на скитника" и така нататък, не си живял на празно. Това е езикът на двойките. Смисъла на живота, изразен в даването. Те се чувстват живи, когато помагат, подкрепят и когато са обичани заради това. За държава на тип 2 се приема Италия, най-вероятно заради семейната ориентираност, заради емоционалността и гостоприемството. И сега ще преминем към тип 3 с прякор успешният или постигащият. Може би познавате такъв човек. Той се появява на срещите, винаги изглеждаш перфектно. Усмихнат, уверен, със самочувствие, подреден, представя се веднага и без притеснение на всички и моментално ги очарова. Ако познавате този човек добре, може би знаете и, че зад галантността му и перфектно подбраните комплименти щрака един трескав ум, който веднага е преценил кой от новите познанства може да му бъде полезен и с какво. Това е умът на тип 3. Той винаги има цел, план и усмивка, която казва "всичко е под контрол". Това е светът на тройките, в който стойността се измерва с успех, постижения или имидж. Най-вероятно хората от този тип като деца са възприели подсъзнателно, че са обичани най-много или защото са много красиви, или защото са амбициозни и постигат забележителни резултати, оценки, спортни успехи и така нататък. И това те превръщат в мотивация на живота си, да поддържат имиджа, който впечатлява, и да бъдат успешни. Този тип са социални, оптимистични, ефективни и много енергични хора. Те живеят на пълни обороти,
постигат, доказват се, впечатляват и не могат да спрат дори когато са уморени, защото техният основен страх е да се провалят или да останат незабелязани. Те са много адаптивни и лесно приемат образите, които възхищават и очароват средата, която ги интересува, и до такава степен усъвършенстват това умение, че те губят връзка с собствените си дълбоки усещания и с истинската си същност. Това в по-малка степен се отнася за тип 3, които имат крило 4, т.е. силно влияние от съседния тип 4. Тези тройки са по-свързани с сърцето си и имат желанието не само да бъдат успешни, но и да бъдат оригинални и автентични в това, с което се занимават. За грях на тип 3 се приема измамата. И това не е в смисъл, че лъжат. Въпреки че ако решат да бъдат измамници, те ще бъдат най-добрите и в това. Но това е по-скоро в смисъл на самоизмама. Навикът им да вярват, че образа, който показват на света, е техния истински. Тоест, това е първо самоизмама, а след това и неволна измама към околните. И така няма да се изненадате, че САЩ е държавата на тип 3 заради култа към успехи, имидж, маркетинг, оптимизъм и продуктивност, а пък един от най-често споменаваните представители на този тип е Доналд Тръмп, който е винаги ориентиран към успех, победа, богатство и желание да изглежда впечатляващо. И от тук към нещо почти противоположно на тройките, енеаграмен тип 4, наричан индивидуалистът или романтикът. Четворките не се стремят към успех, а към това да докоснат най-дълбоките ви емоции. И тук няма да ви дам пример с някой често срещан образ от ежедневието ви, тъй като е твърде вероятно и да не сте попадали много близко на четворки. Те са най-рядко срещания енеаграмен тип, заедно с петицата. Но пък, ако се движите в среда на хора на изкуството, сигурно вече сте попадали на доста четворки. Такива са много артисти, художници, писатели и изобщо творци в най-различни области. И така, тип 4, това е човекът на чувствата, дълбок, емоционален, често интровертен, често неразбран и понякога странен за околните. Основната мотивация за този тип е да открият истинската си същност и да я изразят, а основният им страх е да нямат идентичност, да са обикновени, празни, фалшиви или повърхностни. Най-вероятно хората от тип 4 са израсли като деца с несъзнателното послание, че са обичани, защото са различни, автентични, креативни, уникални. И те не се колебаят да останат различни и да търсят начин да докажат, че това различие има смисъл. Често е предизвикателство да живееш с четворка, не само защото те са по-интровертни и преживяват всичко дълбоко, но и защото те имат силна склонност към меланхолия и честа смяна на настроенията. Освен това, за четворките не е лесно да бъдат щастливи в стандартния смисъл на думата. За тях няма щастие без дълбочина. Особено е и тяхното отношение към душевната болка. Докато повечето други типове я избягват, четворките често се вглеждат дълбоко в нея. Парадоксално или не, те често намират своята муза в болката и тъгата. Грехът на четворката е завистта или ревността, но това не е завист към успехи или материални ценности. Това е усещането при този тип, че на другите е дадено нещо, което при тях липсва. Увереност, лекота и най-често принадлежност към света. Този вид ревност, превърната в копнеж, те често изразяват в изкуството си. И тук ще ви дам пример с една от любимите ми четворки, която трябва да познавате – Фреди Меркюри. Той носи типичната четворска енергия, не само с музиката си, която е неповторима, различна, драматична, но и с начина, по който живя. Той не можеше да бъде обикновен, екстравагантен, на сцената брилянтен, а в личния си живот интровертен, стеснителен и уязвим. Неговия копнеж да бъде разбран и страхът му, че никога няма да бъде разбран, се усеща в цялото му творчество. За държава на четворката се приема Франция. Не е много единодушно, но сега да преминем към следващия енеаграмен тип, който не е по-лесен за разбиране от четворката. Това е енеаграмен тип 5, известен под прякора наблюдателят или изследователят.
Имате ли такъв приятел, който с дни не ви отговаря на закачките по телефона или социалните медии, но ако му пратите не просто съобщение с «Хей, какво правиш», а линк към някоя интересна нова информация, научна, конспиративна, мистериозна или просто любопитна, тогава той моментално отваря съобщението и обстойно коментира с допълнителни факти, източници, разсъждения и собственото си философско заключение. Това най-вероятно е тип 5. Те са любопитни, любознателни, наблюдателни хора, които живеят в ума си и то много повече, отколкото в реалността. Това са хора, които като деца най-вероятно са приели посланието, че са най-обичани, когато знаят много, когато са информирани, подготвени и независими. Те са приели като основен постулат, че силата е в знанието. Основната мотивация на петиците е да разбират света, да наблюдават, да анализират и да събират информация. Основният им страх е да са некомпетентни, неразбиращи или изтощени. Затова те се пазят, като стоят на страна и спестяват енергията си. Те много се страхуват да не им свършат батериите, буквално и емоционално. Затова не е толкова странно, че за грях на петицата е определено скъперничеството. Това не е буквално смисъл на алчност за неща, а това е желанието им да трупат и да се запасяват с информация, енергия, време и пространство. Тип 5 е най-малко разпространения тип, заедно с четворката, най-интелектуалния и най-интровертния тип. Повечето му представители са мъже и взаимоотношенията с тип 5 не са от най-лесните, особено ако сте по-чувствителен, по-емоционален човек. Защото петиците са хора, които живеят с мисли, идеи, теории, хипотези, анализи и рядко с емоции и социализиране. Те не показват чувства, не търсят близост, не говорят за емоции. Когато се отдръпнат, другите често го приемат като студенина и безразличие. Но в действителност при петиците това е страх от поглъщане, страх да не загубят себе си в емоционалните нужди на другия. И колкото повече ги притискаш, толкова повече се затварят. Да им дадеш лично пространство и време да ги оставиш сами е може би най-желания подарък за тях. А когато се чувстват сигурни, те може да са гениални. Не случайно тип 5 се свързва с личности като Алберт Айнщайн, човек живял повече в ума си, отколкото в света на хората. Петиците дават на света яснота, логика и визия. От тях можем да научим, че дистанцията не винаги е липса на любов. Понякога тя е начин да запазиш себе си. Държавата на тип 5 е Япония, най-вече заради дистанцията си, а също и заради стремежа към усъвършенстване, знание и технология. И сега от най-редкия към най-разпространения енеаграмен тип. Тип 6, известен като лоялният или скептикът. Това, че най-много хора се определят като тип 6, не е случайно и според мен се дължи на това, че послания от детството, които оформят човек като тип 6, са едни от най-често повтаряните наставления към повечето деца. Напътствие от рода на внимавай навън, опасно е, не ходи сам, не се доверявай на непознати, трябва да попиташ някой голям първо. Така много деца порастват с усещането, че света е несигурен и трябва винаги да подхождат с внимание, да са подготвени и да имат на кого да разчитат. Това е мотивацията на тип 6. Дълбоката нужда от сигурност, която търсят в човека до тях, в групи от хора, в институции, в системи или в правила. Казват, че на хората от този тип се крепят институциите, като религия, правителства и така нататък. Тип 6 е човекът, който живее с чувството, че трябва да бъде готов за всичко. Той винаги си задава въпроси, ами ако нещата не се получат според очакванията, ами ако този или онзи ме подведе, ами ако стане най-лошото. Това е човекът, който като му направиш комплимент, ще го приеме с усмивка, с благодарност и любезност, но вътрешно ще се замисли, какво ли имаше предвид с този комплимент, дали не беше сарказъм, дали не целеше нещо. Дори когато всичко им е наред, умът на шестицата търси възможния проблем. Те мислят стратегически, подготвят се за сценарии, които са понякога невероятни. Това, което движи шестицата, е желанието за сигурност, желанието да бъдат подготвени. Но цената е тревожността, безкрайното въртене на мисли.
За израстването на тип 6 би било много полезно да се научат първоначално да елиминират притеснението, поне за нещата, за които в момента не могат да променят нищо, защото иначе те изразходват много повече енергия в безпокойство и притеснение, отколкото в действие. Грехът на шестиците е страхът. И това не е в смисъл, че те са страхливи, а в смисъл на страх от самия страх, от това да не ги е страх. При большинството шестици това е изразено с избягване на риска и търсене на сигурност и основно авторитет до тях. Но има една интересна вариация на шестицата, която е известна като антифобичен тип 6. И при тях страхът от страха се изразява в вървене срещу него, чрез атака. И те могат да ни изглеждат смели, безстрашни, дръзки, дори агресивни. Но в основата е страхът от страха. Интересно е, че исторически Хитлер се смята за представител на този антифобичен тип 6, обсебен от идеята за контрол и защита срещу заплахи. Но да не останете с впечатлението, че шестиците са зли или слаби, ще ви кажа, че не случайно техния прякор е лоялният. Приемат ли те за приятел, за авторитет, те ще бъдат най-верният, най-надежният човек, човека, на когото може да разчиташ. И обичат ли те, ще останат до теб завинаги и ще бъдат твоя щит. За държава с тип 6 енергия се приема Германия, сигурно заради това, че сигурността и стабилността там са национални ценности. И сега да преминем към един от любимите на доста от нас енеаграмни типове, тип 7, известен като ентусиастът или приключенецът. Без изненада този тип е харесван от повечето околни. Той е душата на компанията. Весел, социален, оптимистичен, забавен, винаги пълен с идеи и планове за нови приключения. Това са онези приятели, които с желание планират и организират пътуванията, измислят нови забавления, събират компаниите и винаги имат интересни истории, които разказват с забележително чувство за хумор. Въпреки че седмиците влизат в триадата на мисловните типове, заедно с тип 5 и тип 6, те не са трудни за контактуване и не са трудни за разбиране, както са четворките. Тези, за които те не са лесни, са самите себе си, защото за тяхната спонтанност и жизнерадостност работи активен ум, чието постоянно планиране и измисляне на следващата идея, следващата дестинация изтощава и води до раздробяване на вниманието и до усещането за празнота, когато еуфорията премине. Основна мотивация на седмиците е да запазят усещането за свобода, радост и разнообразие и да не останат насаме с негативните мисли и скуката, да избягват болката и тъгата на всяка цена. Техен основен страх е да не изпуснат нещо интересно, да не бъдат лимитирани и да се окажат в скучна ситуация, от която няма изход. Грехът на седмицата е ненаситност, алчност. И това не се приема в буквалния смисъл, а в смисъл на алчност за живот, лакомия за преживявания. Интересно е, че с възрастта много седмици започват погрешно да се самоопределят като тип 9, които са също леки позитивни характери, но това е само защото седмиците с възрастта стават по-малко еуфорични и хиперактивни. А разликата е, че вътрешно в седмицата винаги е основно желанието за нови преживявания, докато девятката гони спокойствието, а не приключенията. Израстването на седмицата става, ако тя се научи да не бъде непрекъснато преследвач на щастие. Те трябва да се научат, че не могат да опитат всичко и тогава това няма да ги плаши. Те могат да се научат да намират радостта тук и сега. Ако пък се отдадат на тъмната страна на своя енеаграмен тип, те могат да стигнат до безразсъдство и разрушение в преследване на удоволствията. Не случайно Пабло Ескобар е споменаван като един от отрицателните представители на тип 7. А от по-положителните мога да спомена Джим Кери, който има едно изказване, носещо класическата енергия на седмицата. Той казва: моят фокус е да забравя болката от живота. Забрави болката, подигравай се на болката, намалявай я и се смей. Казано като типична седмица. За държава на тип 7 се споменава Бразилия. Сигурно е заради карнавалите. И сега мога да продължа с енеаграмен тип 8,
наричан предизвикателят или лидерът. Този тип, който много мъже искат да бъдат или понякога погрешно се самоопределят като тип 8, най-вероятно заради социални очаквания, както жените с тип 2. Това е разбираемо, тъй като осмиците са типът на силните, смелите, решителните, защитниците, тези, които не се страхуват да се изправят и срещу авторитети, и срещу несправедливост. Представете си човекът, който винаги поема контрола, дори когато това не се иска или не се очаква от него. Ако нещата не вървят, осмицата няма да изчака да вземе решение. Те ще действат веднага. Когато някой плаче, осмицата не е човекът, който ще седне да го успокоява и да го утеши с нежни думи. Той най-вероятно ще му каже нещо от рода на достатъчно. Ставай, бъди силен. И това не е защото те са груби или безразлични, а защото за осмицата уязвимостта е опасна и проявата на слабост е най-голям недостатък. Най-вероятно осмиците са били деца, които рано е трябвало да пораснат, за да защитават себе си или да са отговорни за някой друг. Те са възприели подсъзнателното послание от детството, че са най-обичани, когато са силни, самостоятелни и когато могат да се справят сами с трудностите и не проявяват слабост. Това, което те превръщат в мотивация на тяхното поведение, е контролът над себе си, над другите, но най-вече над ситуациите и собствената им съдба. Основен страх за тях е да бъдат контролирани и да нямат свобода. Грехът им е наричан поход. Това е в смисъл на прекаляване и прекомерна интензивност. Осмиците атакуват живота с пълна сила и очакват това и от другите, което често ги прави доминиращи и плашещи за околните. С осмица не е лесно, те са от триадата на гнева, но за разлика от другите два типа, те не го обръщат навътре към себе си, не го потискат, а го изявяват навън, веднага и директно изригват. За тях това е начин да си възвърнат контролът. Осмиците не изразяват любов с нежност, а с действие. Партньорите им трябва да бъдат достатъчно смели, за да могат да им се противопоставят, когато те прекалят. Също така за осмиците е много важно да се знае, че те могат сами да се справят. Те искат другите да го знаят, че те са независими и са самодостатъчни. В компании може да разпознаете осмиците по суровото им и директно чувство за хумор, по това, че те не могат да се преструват и когато се смеят, смехът им е винаги искрен. За тях и спорът е често забавление. Те не гледат на него като на конфликт, а като адреналин, като начин да усетят енергията на живота. Осмиците са естествени лидери и много известни ни политически лидери са представители на този тип, но често те стават прекалено доминиращи, ако не се научат в процеса на израстването си да балансират контролът с доверие и просто да открият, че радостта понякога не е толкова в контролирането, колкото в свободата да пуснеш волана и да се довериш на живота. За държава с енергия тип 8 се приема Русия като символ на суровост, сила, решителност и контрол. И сега на по-спокойна вълна ще се запознаем с тип 9 миротворецът, най-обединяващия тип в енеаграмата. Той е един от най-често срещаните енеаграмни типове след шестицата и е с доста равномерно разпределение между мъже и жени представители. Представете си този приятен, тих, спокоен, ненатрапващ се човек, който често остава нечут, дори пренебрегван в разговорите, в компаниите, но когато вие бихте потърсили, когато имате нужда да споделите най-големите си притеснения или когато искате да намерите подкрепа за някаква ваша нова теория или вярване, което не се ползва с голяма популярност сред останалите ви приятели. Този човек ще ви даде пълното си внимание, изслушване и разбиране. Ще ви успокои за притесненията ви, а за теорията искрено ще разбере доводите и логиката ви, ще ви подкрепи и ще се съгласи с вас. Любопитното е, че ако и друг приятел с противоположна на вашата теория потърси деветката, те също ще му дадат искреното си внимание, разбиране, съгласие и подкрепа.
И това е не защото деветките се преструват или са безразлични, а защото те имат уникалното умение да се сливат с другите, да разбират всички гледни точки, да изглаждат конфликтите и да търсят хармония на всяка цена. Това е същността на деветката – да избягват напрежението, стресът, конфликтите и да запазят вътрешния си мир и външната хармония на всяка цена. Способността им да се сливат с другите често води до размиване на собствените им разбирания и желания и загуба на връзка с собственото си аз. И ако ги попиташ, а какво е твоето лично виждане върху теорията ни, те така също искрено може да нямат никаква представа. Те са се научили да потискат собствените си усещания в желанието да избегнат конфликтите. Техен основен страх е да се изправят срещу конфликта и да заявят себе си, защото смятат, че така ще загубят спокойствието си и ще разрушат връзките. Най-вероятно в детството хората от този тип са приели като подсъзнателно послание условието да не притесняват другите хора, да не нахалстват и да не нараняват чувствата им с директно изказване на мнения и желания. Така те се превръщат в приятни за околните, леки характери, лесни за контактуване, спокойни, усмихнати, успокояващи, тихи, ненахалстващи. Те са от по-интровертните типове, макар че могат и лесно да се социализират, стига да не са в центъра на вниманието. Понеже не обичат да бързат и не са напрегнати, изглежда естествено, че мързелът е приписан за грях на деветките. Тук обаче не става въпрос за физически мързел, защото те могат да бъдат едни от най-добрите и изпълнителните ви работници. Това е духовна ленност, апатия, склонността им да заспят в живота, да не действат, да не избират, с цел да запазят спокойствието си. По-нелогично би ви звучало, като ви припомня, че деветките са в триадата на гнева, заедно с тип 8 и 1. Всъщност самите деветки веднага ще отрекат, че те имат каквото и да било общо с гнева, а пък и хората до тях също ще се съгласят, че не са ги виждали гневни. Това е така, защото деветките са свикнали да потискат гнева си от ранна възраст, докато са забравили, че го имат. При тях той става тих, пасивен и се изразява в отдръпване, инат и забравяне. Примерно, когато ви кажат, да, ще го направя, но никога не го правят. Малко по-различни са деветките с крило 8, т.е. силно влияние от съседния тип. Те също не са конфронтационни, но имат по-директна връзка с гнева и при тях той може да бъде усетен под формата на нервни паузи, въздишки, сарказъм, груба шега или дори понякога, макар и рядко, с избухване, когато са прекрачени границите им. Все пак те бързо ще съжалят за това и ще се почувстват виновни, защото и те вярват, че гневът руши хармонията, тя е жизненно важна и за тях. Когато са балансирани, деветките могат да бъдат източник на дълбока мъдрост и интуитивност. Както казахме, те са от телесните, интуитивните типове с 1 и 8. И те, особено жените, често чувстват неща, които не могат да си обяснят логично. Примерно усещат какво другия преживява, преди още нещо да им е споделено. Може би най-известният символ на деветката е меч пух. Той е спокоен, добродушен, малко бавен, обича простите удоволствия, не иска конфликти и е най-щастлив, когато всички около него са добре. Типична деветка. И само да добавя за финал, че аз самата като деветка осъзнавам, че предизвикателството на нашия тип е да се събудим за живота и да разберем, че този вътрешен мир, който търсим, не идва толкова от избягването на конфликтите, а когато използваме умението си да обединяваме хората и да разрешаваме конфликтите. Но това, разбира се, можем да постигнем само след като успеем да се свържем с истинското си аз. И така, за сега ще спра до тук това пътешествие през 9 типа на енеаграмата. Надявам се, че сте намерили нещо, което ви е докоснало или ви е помогнало да разберете себе си или близките си по-добре. И само да ви кажа, че тъй като енеаграмата е много дълбока и жива система, има още много какво да се открие. И ако имате въпроси или искате индивидуален анализ, може да се свържете с мен. Намерете и страницата ми във Facebook. Тя се казва Енеаграма BG, на български написано, и там ще откриете интересни тестове за определяне на вашия тип, както и забавни ситуации, свързани с типовете.
И още веднъж благодаря ви, че бяхте част от това пътуване.